Разходка сладка по канале Гранде. Даже с гондола. Сега ще ви снимам всички как се возите на гондола. Ето го и нашия шофьор. И... Чакай сега да видим. То не може. И добре, ето и аз съм тук. Здравейте. И тук си имаме... Ето мощчето, сега се минаваме и обикаляме Венеция с гондола. С една прекрасна лодка, красива. Я да видим. Ето тук столчетата. Мечтите са възможни и се сбъдват. Ето сега тук трябва да се разминем с другата гондола. И майсторлъка на гондолиера. Как става точно номера на китайката тук? Ciao! Че хубав гондолиера се избрахме, а? Яки чуки. Пръча на готвач. Андрея. Тук много хубаво се получава, защото е 7 часа. И... красота. Имаме си кавалер тук. Да го познавам. Добре. Това е междублоково пространство. Много тихо. Чува се само някакъв шум от битовизъм, лекичко. И е точно като медитация. Пътуваш си в лодката и си медитираш.